Добро утро! Сътрудничеството между България и Гърция да се превърне в модел на Балканите, за това обещаха при срещата на Ципрас държавните мъже на двете страни. Сега подробности за икономическите отношения между България и Гърция през годините ще разговаряме с заместник-председателя на Българската стопанска камара Камен Колев. Здравейте! Здравейте! Казахте преди началото на разговора стратегически партньор ни е Гърция. Как са се развивали отношенията ни в икономическата сфера? Добри ли са и има ли нови тенденции? Гърция е вашим български партньор. Годишният износ на България за Гърция е около 1,5 милиарда евро. Почти същи и вносът, който реализираме от Гърция, но все пак последните няколко години търговският баланс е положителен в търговията, около между 100 и 200 милиона евро. Това, което изнасяме за Гърция, са предимно стоки като електрическа енергия, пшеница, дървен материал, тютюни, меса. Тоест, това са така ниско преработени стоки, което е характерно за целият износ въобще на страната, с ниска добавена стойност. В същото време вносът от Гърция, всъщност преди всичко внасяме нефтини масла, някои тютюни, козметика. Това, което е характерно в стокообмена между двете страни, е работата ни шлеме по отношение на облекла. Има много поръчки от гръцки клиенти към български фирми за производство на облекла на ишлеме поради по-ниските производствени разходи в страната. Като инвеститор Гърция е ключов в България? Да, като партньор търговски тя е на пето място в износа като експортна дестинация след Германия, Италия, Румъния и Турция, но като инвеститор тя е даже по-напредно място, тя е на трето място след Холандия и Австрия. Общият обем на инвестиции от Гърция за последните 20 години е около 3,6 милиарда евро. Тези инвестиции са преди всичко в банковата сфера, в телекомуникациите, в циментовото производство, в пивоварното производство, в преработката на млечни произведения, в стоманодобива. Има много сериозни инвестиционни проекти на групата Виохалко. А тези инвестиции на колко възлизат? Общият обем на инвестициите за последните 20 години е 3,6 милиарда евро, но и в момент има сертифицирани 4 проекта на гръцки фирми, които се изпълняват. Разбира се, гледайки така в перспектива, за нас е важно тези съвместни проекти, които те първа се дискутират и предстоят да се реализират, те вече бяха подчертани. Това са инфраструктурни проекти, връзка, бърза ЖП връзка, Бургас Александрополис. Но това е една много стара идея. Ще се реализира ли според вас това най-накрая? Има и още по-мащабни проекти с Гърция, които и в Стопанска камара сме ги обсъждали. Това е примерно тази инфраструктурна връзка между Балтийско море и Егейско море, което ще съкрати пътя на стоките с над 6000 км, което ще направи използваеми и водите на река Дунав и основните притоци. На какъв етап е? Не, това е всички тези проекти са на идеен етап, но те се дискутират. Разбира се, реализацията все още не е на дневен ред, но за нас основно това, което като инвестиционен проект предстои, то е изключително важно, газовият интерконектор с Гърция. Разбира се, и участието на българската страна в изграждането на нов терминал за втечнен газ в Александрополис. Това са по-важните така съвместни проекти, които предстоят. Разбира се, кога ще се реализират, зависи от готовността и темпа, с който ще се подготвят тези проекти. А някакви неизползвани до сега ниши, които могат те първа да се развиват? Еми, вижте, традиционно не споменахме туризма. Над 1 милион българи годишно посещават Гърция. Колко гърци идват тук да почиват? В обратна посока почти същото е числото. Около 1 милион гърци посещават България. Разбира се, така периодично възникват проблеми в
отношенията. Спомнят. Видяхме стачката на фермерите. Да, блокирането на границите, които се надяваме вече да са преустановени. Но това става зимата, януари-февруари. Надявам се да е постигната така на междуправителствено ниво, договореност, тъй като това блокира стокообмена и пречи на движението на хора и на стоки и на услуги. И търпим загуби, както видяхме, никой не ги компенсира. Точно така. Това е лошото, че никой не компенсира тези загуби. Правят се опити чрез Европейската комисия и чрез съд и така нататък, но няма такива успешни компенсации, да ги наречем. Тоест, ако трябва да обобщим, след посещението на Ципрас, заявка за едни добри бъдещи отношения беше дадена, добро начало. Да, действително имат перспективи тези отношения в икономическата сфера, особено в туризма. Много български фирми са позиционирани в България, може би над 50 000 гръцки фирми, които използват все пак по-благоприятното данъчно законодателство в страната. Има ли засилване на този поток? Преди време имаше преди години така доста голям интерес. По време на разгара на кризата в Гърция. Да, тези фирми са позиционирани тук в България. Засилва се този обмен. Гърция ще става все по-важен стратегически партньор. Важни са и тези съвместни проекти, инвестиционни стратегически проекти, които се планират. Разбира се, това трябва да става и с частно участие, чрез публично-частно партньорство. С събеседника, с който коментирахме темата преди вашето включване, беше ми казал, нека най-накрая българите да разберат, че ние не сме лоши и не сме мързеливи. Той е грък и така. Говорим тук вече между човешките отношения. Да, разбира се. Този обмен, човешки обмен, движението на хора е изключително важно, което винаги се следва и от движението на стоки и услуги. Ускорява се и световната така икономика и разбира се и европейската, което се подхранва, нали, и тази година, и пък и следващите години от ниските цени на петрола, от ниската степен на инфлация, което пък ще задвижи и потреблението. А щом потреблението така расте, това означава и повече поръчки за фирми и в България, и в Гърция. Така че търговски обмен ще расте, оптимист съм.